както подобава на един добър диагностичен уред. Този направи определено изключение. Имаме възможностите на всички съвременни диагностични уреди. В момента преглеждаме цялата система на колата, къде имаме грешки, какво може да прави. Има възможност за превод също на грешките. Изключително бързо работи. По време на диагностиката ви показва и времето, което е минало за дадената сесия. Показва ви и състоянието на акумулатора, волтажа. В момента, както виждате, това е доста нисък, което не е правилно, ако искате да направите качествена диагностика и да нямате фалшиви грешки. Със същия уред може да тествате и автомобили, които имат TPMS, дали датчиците са им в състояние на работен режим и да функционират правилно. Може да е в какво състояние са датчиците. Лесно!